Лидерът на Национален фронт за спасение на България Валери Симеонов, който е водач на листата от кандидати за членове на Европейския парламент на коалиция Патриоти за Валери Симеонов, се срещна с жители на Чирпан, Казанлък и Стара Загора. Той беше придружаван от областният управител на Стара Загора Гергана Микова, която е на второ място в листата, и кандидатите за евродепутати Венера Тодорова и Валентин Касабов. Те представиха каузите, които ще отстояват в Европарламента. Каузите, които са свързани на първо място с средния и с дребния бизнес. За съжаление, голяма част от нормативните документи, регламенти, директиви не са съобразени с особеностите на България. С други думи, не е извършено задължителното обследване на въздействието на тези нормативни документи. Другите мои задачи ще бъдат на първо място свързани с решаването на затлачения проблем с американските централи ТЕЦ Марица Исток 1 и ТЕЦ Марица Исток 3, които са тук в вашия регион, които неправомерно, бих казал, антипазарно ощетяват бюджета на българската енергетика, оттам бюджета на България, източвайки пари от джобовете на българските ползватели на електрическа енергия, чрез договорите, които са подписани още преди повече от 10 години. Един от основните ни приоритети, например, е да спрем абсурдите. Хубаво е, че еврочиновниците се отказаха от това да мерят краставиците, дали са криви и колко са дълги. Но има още много абсурди, на които за жалост е жертва и нашата страна. Нещо, което сме доказали, че вече можем, защото сме сериозен отбор. Хора, които имат авторитет, хора, които са влезли в политиката с онова, което имат зад гърба си като професионален авторитет. Друг приоритет на Валери Симеонов е борбата с монопола и двойните стандарти. Европа трябва да създаде нормална конкурентна среда, което не е факт, което те първа трябва да се наложи. Листата с кандидатите за евродепутати от коалиция Патриоти за Валери Симеонов е под номер 1 в интегралната бюлетина за европейските избори на 26 май.